Самотен, войнат продължи по пътя. Много часове той вървя. В новите епизоди на Ние мечетата... Какво беше това? Мечетата откриват, че морските дълбини могат да бъдат доста страшни. За щастие срещат и интересни приятели. Изглежда добре, но това е много по-мило. Къде са всички? Всички на борда! Така, вече е време да се задвижим. За новите епизоди на Ние мечетата. Начало в понеделник от 13:25 по Cartoon Network. Хей, приятели, да се концентрираме! Пригответе се да хванете единствения и неповторим Бъгс Бъни. Така е по-добре. Той е бърз, той е умен и винаги е на една крачка пред теб. Точно когато решиш, че си го пипнал, не забравяй, той е майстор на дегизировката. Отлично. Открий заека, ако можеш. Събота и неделя от 8:25 по Cartoon Network, приятели! Готов ли си за невероятни приключения? Крейг край реката следва по Cartoon Network. Гъмбъл и Дарвин са готови, а ти, невероятният свят на Гъмбъл, следва по Cartoon Network.